Продължаваме да издигаме Исуса! Издигаме те, Боже! Заслужаваш да ти издигнем! Алилуя! Слава на Тебе! Вечер, Господи, сърцата ни, помазай сърцата ни, Исусе! Той те кани, Диела, не стой в суета, погледни към кръста, Исус те чака. Диела, той те кани, Диела, не стой в суета, погледни към кръста, Исус те чака, Диела. Ти не знаеш какво страда за теб, Исус. Ти не знаеш, ти не знаеш какво страда за теб, Исус. Ти не знаеш, ти не знаеш, какво страдам за теб, Исус. Ти не знаеш, ти не знаеш, какво страдам за теб, Исус. Ти не знаеш, братко и сестро, ти не знаеш какво страда за теб, Исус. Ти не знаеш, той беше прикован на кръста, той беше плюс заради теб, той беше рукан заради теб. И затова, Исусе, ние те издигаме на това място, издигаме Твоето свято име, Господи, и те моля този час, докосвай всяко сърце, помазвай душите ни, Господи Боже. О, решей се, ле-ле-ле, о, шай се, ле-ле-ле, сила, о, решай се, ле-ле-ле. Пред закона той стоя, Бог изкупи ти греха, с кръвта си, щом проля, и възкръсна от смъртта. Пред закона той стоя, Бог изкупи ти греха, с кръвта си, щом проля, и възкръсна от смъртта. Ти не знаеш, ти не знаеш, как пострадам за теб, Исус.
Tine znaš, kak postrada za tebe, Isus. Ti ne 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 znaš, kak postrada za tebe, Isus. Ти не знаеш, как пострада за тебе, Исус. Халелуя!